знаем на апостола на свободата. А какво е неговото рождено име? Представях, че има толкова много творци, които са олицетворили като цяло част от живота му или толкова много негови портрети. И се радвам, че имах честта да намеря и да се запозная с това изкуство. На мен лично най-много ми въздействаха портрета на Левски от Руска Маринова, защото наистина за мен това е най-деталният портрет на Левски и наистина е много живописен. Тържествено събрание на училищната общност. Много се радвам, че родители, архитектите и заедно направиха това събитие, този поклон. Много се радвам, че Колева предразположи всички още през седмицата, още преди това и още с влизането в атмосферата в тази зала, наречена Средище или новата ни конферентна зала. Благодаря на Вероника, защото встъпителната първа презентация ни подейства силно и ни вкара в темата, така да се каже. Това, което тя е избрала и коментирахме, че са едни велики български художници. Видяхме годините от 43-та или 9-та до 73-та, но както виждате, Левски в художественото изкуство не е в онези вече някои и починали творци. Той е и сега. Мигел не дойде, но ето, това е наше дете, 8-ми клас. За да го направи, Левски е минал през очите и сърцето му, за да направи този портрет. Не говорим за таланта сега. Равноправни с другите европейски народи. Печели за цял народ, ако закупи само за мен. Пророкува предателството. Ако отрича, аз ще ви покажа предателство. Пророкува предателството. Ако отричате, аз ще ви покажа предателство. За отечество работим. Кажите и моите и аз твоите кривики, а да се поправим. Ще имаме едно знаме, на което ще пише чиста и свята република. Интригата спира хоби народната работа. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно крачеш? О, зная, и ти плачеш, майко, за той, че си черна рубиня, за той, че твоя свещен глас, майко, е глас без помощ, глас пустиня. Почи, там близо край град София, стърчи, аз видях черно бесило, и твоя един син Българио виси на него със страшна сила. Гана надкрачи грозно зловещо, псета и вълци вият в полята, старци се молят Богу горещо, жените плачат, чистят децата. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето, и студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето.